все пак е нормално да ви покажем и една нормална игра на $30 Spin and Go. Така че правим го още веднъж. Добре ни приеха хората от Poker Stars. Би трябвало сме доволни. Пак не забравяйте, не трябва да се играе така. Просто аз лично не съм от хората, които могат да ви кажат как трябва да играете. Виж, как да флипвате е друг въпрос. Затова мога да... Ма това не се учи. Това си идва от само себе си. Така, вече не играем срещу българин, а срещу някакъв шибан холандец. Според мен винаги... Охо-хо! Трябва да се играе агресивно, но все пак с някакъв разум. Може да сте пияни като мене, но въпреки всичко това не беше ръка, с което трябва да... Така. Няма да вадиме Optimal Push Range, който така ли че го има отворен. Ако си мислиш, шегувам, не е така. Имам го отворен наистина. Все си мисля обаче, че не трябва така да му плащаме. По-скоро трябва да му ги бутаме сега, отколкото да му плащаме с дама и 8. И сега ще трябва да му платиме. Няма как. Идва едно вале и easy game, както сами виждате. Виждате, че не е само срещу Оле Майкъл. Благодаря за вниманието. Всичко добро ви желая и